Здравейте, здравейте всички! Добре дошли в канала на Канторион, където днес ще говорим за астрологията. Надявам се, че се справяте добре, че и вие ме виждате добре и че всичко върви добре за вас, че месец ноември върви добре. Днес ще говорим за астрологията за месец ноември. Вярно е, че все още сме напреднали. Днес е 7 ноември, за да направим видеото. Но хей, днес имам физическата инерция, имам енергията да го направя. Така че все още остава голяма част от ноември. И този месец ноември обещава да бъде супер интересен и супер важен от астрологична гледна точка. Днес ще говорим за всичко, което се подготвя в небето с звездите, планетите, всичко, което е важно. Разбира се, ако искате да имате всички астрологични събития с най-малките детайли за 12-те знака, можете да се абонирате за моя бюлетин и там ще получите много информация по астрология и подкрепа. Преди да стигна до същината на въпроса, исках да ви кажа, че този петък, 8-ми, утре, за тези, които ме гледат днес, има конференция, която организирам, която е безплатна, която е специална за предприемачите. Така че, ако искате да започнете собствен бизнес, ако вече сте започнали, ако имате блокиране и не е нужно да преминавате ниво на цели във вашата област на експертиза и в професионалната си дейност, знайте, че утре има живо в 19 часа. Надявам се, че всички се справяте добре. Кажете ми в чата също кой е вашият асцендентен знак, кой е слънчевият ви знак, кой е лунният ви знак. Винаги слушайте трите знака, когато гледате хороскопи по този начин, поне от това, което аз че този ноември в небето се случват много важни неща. Вече ще започнем в сърцевината на въпроса. Като цяло какво имаме? Така че имахме новолуние в знака на Скорпион. На 1 ноември той избра тази нова линия. Не знам как се чувстваше по този въпрос. В знака Скорпион започва нов цикъл на трансформация. В зависимост от района, в който е Скорпионът за вас, в зависимост от къщата, в която се намира, той ще ви даде информация за полето. Направих бюлетин по темата. Виждате ли, всичко, което не мога да направя на живо, ще бъде в бюлетина, така че се абонирайте за моя бюлетин, за да получите цялата информация за всички астрологични събития, които всъщност са големи или второстепенни. Няма значение, защото в бюлетина дори говоря за... Не, че не мога да остана тук 48 часа, харесва ми, но все пак не е възможно всеки път. Мел, какво ни казва тя? Здравейте, благодаря ви за това видео. За съжаление не мога да остана на живо, ще гледам повторението с удоволствие. Мел, благодаря ти за коментара все пак. Здравей, Одри. Аз съм асцендент на Овен, Фрак, Лунен лебед във Вияж. Страхотно, страхотно. Добре дошла и при теб, Одри. Поставете вашия лунен лебед, спускащ се лебед, слънчев лебед в котката. И така, първото нещо, новолунието вече отмина. Така че няма да говоря много за това новолуние по време на това шоу на живо, тъй като вече минаха 5-6 дни и цикълът вече започна. От друга страна, Меркурий влезе в Стрелец на 2 ноември. Така че ще стигна до 12 знака след няколко минути. Ще говоря и за Марс, който влезе в знака на Лъв на 4 ноември. Марс е навлязал в знака Лъв и ще започне да се ретроградира в този знак от 7 декември. Така че и това ще вляза в него след няколко минути за 12 знака. Добре дошли при всички нови хора, които се присъединиха към нас. Не забравяйте да харесате видеото, моля, абонирайте се, ако не сте абонирани. Особено за да могат другите хора да видят това видео. Благодаря ви много за това. Венера влиза в Козирог на 11. Така че също ще говорим за 12-те знака и как всеки от знаците ще бъде повлиян в това видео след няколко минути. Ще говорим и за Сатурн, който преминава непосредствено след ретроградния си период и който се пада в един и същи ден с пълнолуние. Така че ще имаме секстил, който ще бъде там, който ще присъства при пълнолуние. Но всъщност
Няма да говоря за това, по-скоро това директно завръщане на Сатурн, което може да премахне някои блокажи и нещата могат да бъдат малко по-прости, но ще го видим. Пълнолуние в Телец, както ви казах, в същия ден, така че пълнолунието ще бъде в Телец, ще бъде в съвпад с Уран в рамките на едно, така че очаквайте внезапни неща, нещо, което свършва внезапно, например, защото пълнолунието е кулминация, това е точка. Така че в Телец можете да погледнете какво се е случило по време на новолунието в Телец. И така, какво се случи с вас през май тази година? Какво започна през май? Това нещо, тези неща достигат кулминацията всъщност. Става ли? И освен това е в съвпад с Уран и всички две планети са в съвпадение. Така че това не означава непременно нещо лошо, но означава, че ще се освободим от нещо велико, нещо, което е било тежко, нещо, което ние. Така че нещо, което ни блокираше, което ни караше да станем неподвижни. И разбира се, пълнолунието е на 15 и разбира се на 19. Плутон е този, който навлиза в Козирог веднъж за винаги, ами на гърба, съжалявам, който излиза от знака на Козирог, който се връща веднъж за винаги през следващите 250 години. Така че все още има огромен цикъл, който е към своя край и има нов цикъл от 20 години, който започва, който е този Плутонов цикъл в знака на гърба за 20 години. И това ще се случи на 19. Направих цяло видео за Плутон на гърба от 2024 до 2044 година за 12 знака, наистина навлизайки в детайли. Така че отделете време да отидете и да гледате това видео, нали? Тя е в веригата ми. Просто гледам коментарите и след това започваме знак по знак. Така че Каролайн, здравей, Каролайн, обратно асцендент Лион, Луна в Скорпион, фон на небето и МСОК Телец, добре, страхотно. Лоренс, здравей, аз съм рак в 29 градуса, не е лесно за момента, асцендентната ракова луна в Овен и аз съм асцендентен рак, Лоренс, ще го направите, ще видите. Мел, който казва, че съм рак, асцендент Овен, луна в Скорпион, това е единственият ми, така че не знам как се проявява тази луна за мен, ще разберете след няколко минути, но може би когато гледате повторението. Фаб, който казва Овен, асцендент, близнаци, луна в Дева, Лоренс, най-накрая Плутон се движи. Да, най-накрая Плутон се движи. Той вече ни даде малък аперитив, имахме аперитив Плутон на гърба и там от друга страна имахме няколко аперитива, дори имахме някой през 2023 година, през март. Мисля, че беше 23 март, 7 юни, 10 юни, нещо подобно през годината. За датите искам да кажа, но тогава имахме първия интересен аперитив на Плутон на гърба, нали? Така че ще се заемем с всичко това. Сега ще започнем с 12-те знака, като следваме тези събития, които ви дадох. Ще ги видим за 12-те звездни знака, така че седнете, вземете нещо, което да запишете и сложете усмивката си на лицето си, защото ще се забавляваме. Така че ако сте Слънце в Овен, асцендент в Овен или Луна в Овен, тази част от видеото е за вас. Овен, преди да стигна до същината на въпроса, регистрирайте се за моята конференция Propel Your Business, която ще се проведе на 8 ноември и дори ако не сте на разположение или дори ако гледате това видео след 8 ноември, все още можете да се регистрирате и да получите. И второ нещо, Овен, абонирайте се за моя бюлетин, ако искате да имате цялата информация и всички астрологични събития от всеки месец в детайли. Това се случва и по имейл. Първото нещо, Овен, Меркурий влезе в Стрелец на 2 ноември, така че за вас знакът Стрелец ще бъде вашият девети дом, така че това означава, че ще имате девети дом в допълнение. Това е къща, която съответства добре на той, че е пред девети дом. Мезон Неве все още е къща, която е умствена, която говори за парадигма в действителност и която говори за дух, а Меркурий е пратеникът на Бога. Така че можете да имате точно, как мога да го кажа, интуиция, аджна, трето око. Така че яснота, например, за вашата визия за света, за вашата парадигма, за парадигмата, в която живеете.
Така че все още ще остане доста време, повече от месец, дори почти 2 месеца в новата ви къща. Така че е време Овена да промени парадигмата, да промени визията си. Време е да прегледате пътуванията си, да прегледате дали имате хора в чужбина, например, да отидете и да видите дали имате неща, пътувания в чужбина, да ги прегледате, да ги преосмислите всъщност, да видите как резонират, да помислите. Там Меркурий вече е в сивата си зона, така че вече можете да започнете да мислите по тези теми. Също така обучение, ако трябва да се обучавате, ако имате инвестиции в учене или в пътуване на дълги разстояния, или в среща с екскурзовод, инвестиране в водач, който ще ви напътства, в ментор, в някой, който ще ви придружава, или вие, който ще придружавате някого, всички тези теми са там и ще присъстват мислено в ума ви, за да внесете яснота. Така че бъдете наблюдателни, разбира се, никога не осъждайте добре, но наблюдавайте и приемайте всичко, което Меркурий ще ви предложи, като, както мога да го кажа, като поле за размисъл. Марс влезе в Лион на 4 ноември, Овен за теб в 5-ти дом, така че най-отгоре първокласно, защото Марс вече е в ретроградната си зона. Той ще започне да се връща назад на 7 декември във вашия 5-ти дом и ще си прекара страхотно и във вашия 4-ти дом. Всъщност той ще бъде ретрограден в Лион, ще започне и след това ще се върне в Рак, където е бил и ще започне ретроградния си период. Всъщност ще имаме Марс в Рак в добро време. Още 3-4 месеца ще го имаме Рак, но той ще започне в Лион, а сега е в Лион, така че все пак ще ви даде възможност да опитате след ретроградността си какво ще се случи. А в 5-ти дом, Овен, това може да бъде вашата креативност и творчески импулс, който можете да почувствате сега, или начин за преразглеждане, за преглед на вашите проекти, например, където можете да имате вдъхновение, което идва. Може да имате желание да имате деца, желание да имате романтична връзка, да имате някого, внезапно желание да слушате сърцето си и да влезете в инерцията на сърцето си и да спрете да слушате главата всъщност. Въпреки че Меркурий все още е там, той също ще бъде ретрограден. Освен това ще имаме ретрограден Меркурий и Марс едновременно, така че ще ви позволи, вижте, 9-ти дом, умственият глас всъщност, гласът на духа, и 5-ти дом, гласът на сърцето. Така че идва рестартиране, така че двете да се подредят за вас, т.е. да можете да слушате напътствията си на третото око, така и на аджна, ако мога така да се изразя, а също и в напътствията на сърцето и да подравнявате и двете в една и съща посока, всъщност като ума. Това е подравняването, което може да се случи, посоката, в която преживяванията могат да се проявят в живота ви, за да ви накарат просто да се откажете от нещата тук и там. Венера и Козирог от 11-ти, така че това все още не се е случило, ще се случи след няколко дни. И така, Венера в Козирог, ще търсим стабилни взаимоотношения, тя ще бъде във вашия 10-ти дом, така че може да ви донесе откровени хора, как мога да го кажа, повишение, можете да имате силно желание да инвестирате в амбициите си, можете да се срещате с хора или можете също така да имате своите амбиции, вашето възнаграждение. Благодарение на вашите амбиции, благодарение на връзките си с обществеността, можете да получавате пари и в допълнение да си кажете, че този цикъл ще ви бъде интересен, защото след това Венера ще премине в знака на Водолей след по-малко от месец. Така че бъдете внимателни какво можете да въведете, което всъщност може да ви плати през следващите седмици. Става ли? Защото 10-ти дом е дом на най-високото място, така че вие сте видими. С Венера на всичкото отгоре. Това е планета, която е свързана с любовта, която е свързана с връзките, която е свързана с парите, която е свързана с изобилието. Това е свързано с късмета. Това е планета на добра карма, така че се наслаждавайте на това, Овен. Това е добър момент и за кариерата ви, да се покажете, да спечелите повече пари, ако сте предприемач, особено за да създадете финансова стабилност. Козирогът представлява стабилността, Венера представлява финансите, така че помислете за това всъщност, как можете да предприемете действия, които ще ви позволят да имате тази стабилност, която ще се установи в дома ви. Сатурн се завръща директно по време на пълнолуние, т.е. на 15-ти.
забавяне на работата. За вас това се случва в вашия 12-ти дом, така че може да е забавяне по отношение на това кой съм аз, каква е посоката, в която искам да поема всъщност, защото в момента сме в Сатурн и в дом на глада до 2026 година, когато той ще си тръгне осъзнават. Така че сега той се връща направо, така че може би може да има прилив на освобождение. Нещо се отключва, като вътрешно отключване. Това могат да бъдат страхове, които вече не изпитвате, които са повече или по-малко присъстващи. Те могат да бъдат и хора, с които сте имали търкания, защото къщата откъде? Това е домът на враговете. В резултат на това всъщност може да стане по-леко с тези хора. Може също така да е, може би сте имали проблеми с документи, свързани в чужбина, или хора, които е трябвало да са в чужбина, но елате да видите вас и вие трябва да отидете да ги видите. Може би и там се случва облегчение по отношение на документацията. Документацията щях да кажа отново, но да, документация с чужди държави, пътувания и така нататък. И пълнолунието, което ще бъде във вашия втори дом, което ще бъде в съвпад с Уран, което ще бъде в съвпад с звездата, която ще бъде в съвпад с звездата Алгол, която е медузата на Горгоната, този, който блокира нещата. Очаквайте внезапно освобождаване от блокиране, от нещо, което ще бъде свързано с вашата стойността, която носите за себе си във втори дом. В знака Телец може да става дума и за това как печелите пари и как използвате естествените си дарби и таланти, за да генерирате пари по стабилен и надежден начин. Телецът е фиксиран знак, той е земен знак, той е знак, който обича стабилността, който обича лукса, който обича благополучието, който обича да се грижи за тялото си. Така че всички тези теми достигат до кулминацията, може би ще ви се случи щракване, трябва да видите в наталната си карта какви са аспектите и да осъзнаете как ще ви повлияе, но във втори дом има голям шанс Тогава имаме, какво забелязах, Плутон. Плутон е последното нещо, за което ще говорим по знаци. Така че Плутон най-накрая влиза в знака на гърба за следващите 20 години във вашия 11-ти дом, Овен. Така че очаквайте трансформации. Вече в началото, когато дойде, всъщност ще го почувстваме най-силно в момента, когато планетата се върне, в момента, в който планетата е ретроградна и тогава тя също става директна. И тогава, когато излезе от Лебед и разбира се, когато има аспекти или планети, които преминават над него, ние също ще почувстваме ефектите на тази планета, която в крайна сметка е поколенческа, която е доста далеч от нас, но която можем да почувстваме дълбоко в себе си. Всъщност, това, което казвам за Плутон всеки път е, че Плутон е наблюдателят. Всъщност, той е диригентът. Всички планети преминават през него по няколко пъти, но той е там, винаги на едно и също място, години наред и ръководи всичко фино с фини. Така че в тънкостта за вас през следващите 20 години тя ще бъде във всичко, което ще бъде свързано с проекта, всичко, което ще бъде свързано с приятели, всичко, което ще бъде свързано с финансово изобилие и финанси, защото 11-ти дом е един от 10-11 е вторият, а вторият е дом на парите. Виждате ли, това е финансова ос в края на краищата. Така че финансите по принцип ще работят. Приятели, както ви казах, може да има хора, които си тръгват в живота ви, други, които идват, които се връщат, може да има нови обществени проекти, може да има срещи с хора и да създавате проекти заедно с други хора в тези 20. Но това, което ви каня да направите на всички, Овен, е да отидете и да гледате видеоклипа ми за Плутон на гърба 2024-2044. Той е достъпен в моя канал и ще говоря с вас много дълго време за това какво ще направи Плутон през следващите 20 години за всеки знак. Добре. Ще пия вода и ще продължим. Ще разгледам коментарите. Добре дошли на всички хора, които са тук, които ни наблюдават отново. Моля, не забравяйте да харесате това видео. Моля, абонирайте се, ако не сте абонат. Благодаря ви за това, за тази подкрепа. И така, ще преминем към знака Телец. Така че, ако сте Слънце в Телец, Луна в Телец, асцендент на Телец, тази част от видеото е за вас. И така, Телец, първо ще говоря за Меркурий в Стрелец. Няма да говоря за новолунието, тъй като то вече е отминало. Така че, така или иначе, ще ви оставя с много друга информация, която предстои. И така, Меркурий, който е влязъл в знака на Стрелец, Телец, който е вашият 8-ми дом,
Така че важното е, че Меркурий навлиза в Стрелец, но преди всичко ще бъде ретрограден в Стрелец от 26, ако не се лъжа. Забелязах, ще ви кажа това. Да, на 26. От 26 ноември до 15 декември Меркурий ще бъде ретрограден във вашия 8-ми дом. Това означава, че умът ви ще се върне към трансформацията. Какво всъщност бих могъл да направя, за да се трансформирам? Той ще бъде насочен към парите. Какво бих могъл да направя, за да имам повече пари, повече ресурси? Наистина, Мезон Жуиле е къща на споделени ресурси. Да се освободя от дълговете, които имам и да се чувствам по-лек, например, в този 8-ми дом. Това е дом на трансформация, така че със сигурност психически ще имате нужда или дори, ако мога така да се изразя, ще бъдете тласнати някъде, за да се трансформирате. Разбира се, трябва да погледнете наталната си карта, за да знаете директно как ще ви повлияе. Но все пак ще има този ретрограден Меркурий в знака на Стрелец. Той влезе в страната на 2 ноември, така че вече наблюдавайте всичко, което ви се представя, защото всичко, което ви се представя сега, в дните до 26 ноември, ще бъде поставено под въпрос всъщност. Ще трябва да помислите за това от 26 ноември до 15 декември. Добре, Марс, който навлиза в Лион на 4. Така че в Лион за вас това е вашия 4-ти дом. На 4 ноември Марс се завръща в Лион. Той също ще започне да се понижава от 7 декември. Така че физическият импулс се включва, ако имате работа за вършене от дома, ако искате да се преместите или ако искате да изчакате, може би ретрограден Марс, и това ви носи яснота, за да разберете дали този ход е добър. Марс ще започне да се ретроградира в Лион на 7 декември, ще остане в Лион за известно време и след това ще се върне в Рак, ще бъде ретрограден през по-голямата част от ретроградността си, но в началото на ретроградния си все още можете да имате как може да ги разпита. От друга страна, ако чакате Марс да се ретроградизира, трябва да изчакате той да се върне в Лион, а това ще се случи по памет през април. Така че, ако решите да изчакате там Марс да стане ретрограден, за да имате яснота, обикновенно логично, ако искате да сте в посока на звездите, трябва да възобновите работата или идеите си от април. Когато се върне отново в Лион, добре, особено всичко свързано с къщата, 4-ти дом, така че къщата, домът, родителите, децата, бабите и дядовците, предците, вашето емоционално състояние, можете да бъдете по-импулсивни, овен, което не е непременно нещо. Това е всичко и това е квадратът на знака на Телец. Тук все още можете да бъдете малко импулсивни. Така че внимавайте за това. Внимавайте също, ако имате дъното на небето във вашия 4-ти дом, когато Марс минава покрай дъното на небето, трябва да обърнете внимание на рани, порязвания, а не да удряте малкия пръст на крака си в леглото. Виждате всички тия неща. Трябва да внимаваме за това. Малки инциденти като този могат да се случат, ако фона ви в небето е близо до мястото, където е Марс. Това е всичко за Марс. След това Венера влиза в Козирог на 11, така че Венера влиза в новия ви дом. Това е моментът да размишлявате и да преразгледате житейската си парадигма, но не всъщност да размишлявате, а по-скоро да видите каква е връзката ви с вашата парадигма. Каква всъщност е връзката ви с собствената ви визия? Превръщате ли се в жертва? Поемате ли отговорност за себе си, например? Време е да инвестирате в тренировки, в пътувания на дълги разстояния, дългосрочни пътувания, в ретрити, може да бъде и пенсиониране. Вашия 10-ти дом, където ще бъде в най-високия момент, но ще говорим за това през декември. След това имаме, както забелязах, Сатурн. Сатурн се завръща веднага след ретроградния си период във вашия 11-ти дом Телец.
Така че там можем да очакваме отблокиране или лекота, флуидност, която се установява в мрежите, социалните мрежи, на нивото на приятелите ти. Може би комуникацията или отношенията с приятели са били малко ненапрегнати, но на забавен каданс не виждаш себе си. Тук Сатурн се завръща директно, така че може би ще имаме освобождение, флуидност, която се установява и на нивото на проектите. Може да има блокажи в проектите и тогава можете да почувствате скок, той се отблокира, отваря се, всъщност става по-плавен в този 11-ти дом, също по отношение на финансите. 11-ти дом е финансов дом, свързан с финанси, финансови печалби, така че може би има пари, които са били удържани, но все още не сте получили и които там с станцията, която отива директно от имам сърбяща лява ръка, не знам за вас, но финансите във всеки случай идват. Добре, тогава имаме пълнолуние в същия ден. Пълнолуние в знака на Телец, в съвпад с Уран, във вас, бикове, в съвпад с Алгол, звездата, която е свързана с медузата Горгона, която блокира какво прави, когато ни види. Тя всъщност блокира, но точно преди да продължа биковете бях забравил, по-долу и второ нещо, помислете за абонирането за моя бюлетин The Bulls, защото в моя бюлетин говоря за събития, за които не говоря, за които всъщност не говоря на живо, защото щеше да продължи 48 часа на живо. Така че това е важното, което исках да ви кажа. Не забравяйте да се регистрирате, връзките са точно по-долу. Така че пълнолунието ще бъде във вашия лебед, в съвпад с Еран, в съвпад с Алгол, звездата на разрушението, звездата, която говори за сянка, която говори за блокиране, за нещо, което спира. С това пълнолуние, тъй като това е кулминационна точка, пълнолунието е краят на лунния цикъл, ще имаме нещо, което свършва, което внезапно се освобождава. Това може да бъде запушване, което се освобождава. В първата ви къща биковете, това се случва във вашия дом, така че може да е нещо във вас, което е отблокирано. Започвате да вярвате повече в себе си, започвате да водите различен начин на живот. Има нещо тъмно, което всъщност спира, което изведнъж прекъсва около пълнолунието. Това може да бъде всичко. Във вашата къща, честно казано, това могат да бъдат всички области, които са засегнати. Така че слушайте какво се случва, ще кажем 2-3 дни преди, 2-3 дни след това, а след това и през следващите 6 месеца, защото лунният цикъл продължава 6 месеца. И също така, вижте какво сте създали през месец май биковете. Защото това са нещата, които обличате през май по време на новолунието в Телец, когато пристигате, най-накрая достигаме кулминация. Така че вижте какво се случи през май 2024 година за вас. Последното нещо, Телец е Плутон. Плутон най-накрая сменя знака веднъж завинаги. С други думи, вече няма да го виждаме в знака на Козирог през следващите 250 години. Плутон влиза в знака Водолей, в най-високата точка на вашата карта, Телец, 10-ти дом. На всеки знак и как Плутон ще ви повлияе през следващите 20 години. Но сега, бързо, защото навлизаме в него, така че ще усетим този преход на Плутон на гърба по по-силен начин. Всъщност можем да очакваме трансформации и дълбоки промени на фона във всичко, което ще бъде вашите амбиции, всичко, което ще бъде той вече е достъпен в моя канал Кантурион. Здравейте на всички нови хора, които се присъединиха към нас. Моля, харесайте и се абонирайте, ако не сте абонат. И ако сте абонат, така или иначе като мен. Много благодаря. Добре, с това приключвам на знака Телец и ще отида направо в знака Близнаци. Така че, ако сте Соле в Близнаци, Луна в Близнаци или Асцендент в Близнаци, тази част от видеото може да е за вас. Малко вече ще ви разкажа за моя лайв, който се случва на 8, така че утре
и дали го гледате, това видео преди 8 или след 8 е едно и също нещо. Можете да се регистрирате, на живо е специално за предприемачи, наречен Propulse Tone Business. Добре, това е абсолютно безплатно, можете да получите достъп до него на живо и да го повторите, няма значение кога гледате, връзката е точно по-долу, можете просто да въведете имейл адреса си и ще получите повторението, или ако ме гледате преди 8, можете да участвате. И второ нещо, не забравяйте да се абонирате за моя бюлетин, защото всичко се случва в моя бюлетин. Всички събития, за които не мога да говоря в живота на 12-те астрологични знака, го правя чрез бюлетин. Така че не забравяйте да се абонирате за моя бюлетин. Меркурий в Стрелец, Близнаци. Меркурий в Стрелец пред вас добре дойде на 2, но важното е, че ще остане там за дълго време, защото ще бъде ретрограден от 26 ноември. Така че там в 7 дом са останалите. Ще бъдете накарани да размишлявате върху отношенията си с другите, партньорствата си с другите, договорите си с другите, връзките си с другите. Така че това не е само професионално, може да бъде и лично, семейните ви отношения, връзката във вашата връзка, но има отражение, умствена енергия Меркурий, който е пратеникът на Бог и който представлява духа, който ще ни доведе по време на неговата ретроградност, Близнаци, в това. Така че бъдете настроени преди 26-ти, за да видите какво се проявява в отношенията ви с другите, защото това ще трябва да размишлявате и да се запитате. От ретроградността на 26 ноември до 15 декември ще бъде ретроградна. На 4 ноември във вашия трети дом това е фокус и физически импулс върху себеизразяването, върху брандинг маркетинга, ако сте в света на предприемачеството или ако това е вашата работа, да се занимавате с брандиране, маркетинг. Пътуванията на къси разстояния или краткосрочни пътувания могат да бъдат доста разпространени в наши дни. И това, което е важно, е, че Марс ще стане ретрограден, но това ще бъде през декември, така че ще говоря за ретроградния Марс по-рано, за декемврийското предаване на живо. Но точно сега е моментът да наблюдавате какво се случва във всичко, което току-що казах, както и отношенията с вашите братя и сестри, също и с хората, които срещате най-често. Преувеличавам, разбира се, не е за да ви изплаша, но ще трябва да преразгледате отношенията си, Близнаци, защото в момента сме в къщата ви и просто казваме: избирате ли себе си, здрави ли са връзките ви или са токсични? И ние така че всичко това ще бъде поставено в светлината на прожекторите някъде в действията ви, в поведението ви, в ежедневието ви. Така че наблюдавайте, защото двете планети все още не са ретроградни, нито Меркурий, нито Марс. Меркурий ще започне на 26 ноември, а Марс на 7 декември. Така че сега погледнете взаимоотношенията си, за да разберете какво ще бъде предизвикано по време на ретроградния период. Ето го. След това Венера влиза в Козирог на 11, така че във вашия 8 дом, Близнаци, не се лъжа, да, точно 8 дом, така че там Мерко, най-накрая Венера, съжалявам, ще ви донесе, може да ви донесе финансови печалби. 8 дом е дом, който говори хората, които инвестират в нас, ние, които инвестираме с други хора, можем да имаме наследства, които получаваме, можем да имаме дългове, които са освободени, защото Венера, така или иначе, нека не забравяме, планета с добра карма, плюс това тя е в добра инерция, защото не е. Можете също така да имате творчески импулс, защото 8 дом е дом, който е свързан с сексуалността, но сексуалността е и енергията на творчеството, а Венера е тази, която ни възнаграждава, за да можем да имаме творчество, което ще бъде възнаградено, може би по-късно или
Все още пия вода, виждате ли, пия много вода, но това е така, защото и аз говоря много. След това Сатурн се връща директно във вашия 10-ти дом, в същия ден, в който ще имаме пълнолуние във вашия 12-ти дом. Така че тук можем да говорим за нещо, което се освобождава, което става по-леко. Сатурн директно във вашия 10-ти дом може да бъде определени проекти или определени документи, свързани с вашия социален статус или свързани с вашата компания, добре, които може да се забавят или които могат да бъдат блокирани, могат да бъдат деблокирани точно сега, защото Сатурн се връща директно. Можете да имате нов тласък за постигане на дългосрочните си амбиции с Сатурн. Никога не трябва да бързате, говорим за дългосрочен план и освен това от 2023 година сам Сатурн е в процес на въвеждане на структуриране и организация, така че да можете да постигнете целите си в дългосрочен план. Така че не трябва да бързаме там, лека дума. Не е моментът да скачате като пеперуда навсякъде, малко е време да се успокоите и да можете да се канализирате. Това е правилната дума, да насочите енергията, за да изградите нещата в дългосрочен план. Сатурн ви дава тази възможност и е на най-високия мост на вашата карта всъщност, в вашия 10-ти дом, добре, и в същото време пълнолуние, мощно пълнолуние в Телец, защото е в съвпад с Уран и двете са в съвпад с звездата Алгол, която е звездата на Уран. Вътрешно близнаци, нали? Така че има нужда да се освободим, може да са страхове свързани дори с смъртта, страхове свързани с провал, страхове свързани с болести. Всичко това може да се освободи всъщност. Добре? Защото за вас в 12 дом това е нещо интериорно. Или липса на вяра в себе си, самочувствие или конфликти с други хора, които могат да приключат внезапно, защото 12-ти дом е дом на скрити врагове. Така че по време на това пълнолуние може да има и такива неща. Възможно е да има деблокиране на ниво хора в чужбина. Например, ако искате да видите някого в чужбина, харесвам косата си в момента, искате да видите някого в чужбина, блокиране може да бъде отблокиран. Всъщност наблюдавайте внимателно какво сте въвели през май 2024 година, защото там то достига кулминацията и тогава пристигаме към освобождението. Момента да освободим нещата, които ни пречат да продължим да създаваме това, което започнахме през май. Ето, след това имаме Плутон, последна информация, Плутон, който най-накрая променя знака си за следващите 20 години. Той ще се върне в Козирог за следващите 250 години, около 250 години напред. Добре, значи Плутон идва в новия ви дом. Леко направих пълно видео за Плутон на гърба от 2024 до 2044 година за 12-те знака на канала Канторон. Отидете и го погледнете. Дълго време говорих за всеки знак и как всеки знак ще бъде повлиян през следващите 20 години. И така, къща 9, очаквайте момента, в който това се случи, така че 19 ноември, няколко дни по-късно, няколко дни по-рано, разбира се, дори бих казал няколко седмици по-късно, няколко седмици преди Плутон, вече можете да усетите какво се подготвя и какво се случва всъщност, точно какво ще се трансформира изведнъж. Защото когато Плутон се завърне, това е след това, когато ще излезе, разбира се. И кога ще има и важни аспекти. Но сега, когато влезе в новата къща, това може да бъде парадигма на живота, която се срива. Нещо, в което вярвате толкова силно, че Плутон идва и казва не. Това обаче вече не е във вашата истина. Тя вече не резонира с новата ви парадигма, с новата идентичност, която ще имате. Може да е така? И преди всичко, през следващите 20 години, близнаци, ще знаете как да създавате стабилност. Напълно безплатно е ГМО и бюлетинът. Ще получавате всички събития, за които не мога да говоря на живо. Адресирам ги чрез бюлетин. И благодаря ви, приятен ноември, близнаци. Рак, така че ако сте върба в рак или възходящ рак, тази част от видеото е за вас. Раци, първо ще започнем с Меркурий, който влиза в знака на Стрелец, най-накрая, който вече е влязал на 2 ноември и най-вече ще бъде ретрограден.
Аз съм асцендент на рака, така че той ще бъде ретрограден в нашия 6-ти дом. Така че сега е момента да преразгледаме нашата организация, вредните си навици, нашето ежедневие, как организираме ежедневните си задачи, как изпълняваме ежедневните си задачи, нашите колеги от работата и взаимоотношенията си с колеги, домашни любимци, дали ги имаме или ако ги искаме. Ретроградността ще започне на 26 ноември, не е веднага, но сега вече сме в ретроградната зона, така че вече можем да наблюдаваме какво се проявява в нас мислено, какви са идеите, за които всъщност мислим най-често, защото здравето ни, не забравям, е много важно, но и здравето ни, как се грижим за тялото си, какви са навиците, които ни дават възможност да се грижим за тялото си. Това ще бъде представено в умствената светлина, т.е. умствено ще помислим за това, ще трябва да уредим тези неща и да намерим решение. И как мога да кажа, да подредя, добре, не да подредим, а да структурираме и хармонизираме мислите си в тези области. След това Марс се върна в Лион на 4-ти, в нашата къща за концерти, така че там физическият импулс да твори, физическият импулс да използва естествените си дарби и таланти, за да изкарва прехраната си. Той присъства, той е там. Марс ще остане директен до 7 декември. На 7 декември ще започне понижаването, спира преди, мисля, през февруари или края на януари, нещо подобно, но все пак остава до април. Така че тук нека се насладим, нека наблюдаваме кои са нещата, върху които полагаме физически усилия, кои са нещата, които ни вълнуват, кои са нещата, които ценим, ценностите, които всъщност ценим в къщата. Как искате да печелите пари? Тоест, по-конкретно, какво искаме да направим, за да печелим пари? И да го правим с природните си дарби и таланти, т.е. да не се изтощаваме, да нямаме буца в стомаха, а да го правим с удоволствие. Всичко това е много благоприятно. След това ще разгледаме и раковите заболявания. Вече беше хубаво време у дома. Почувствахме го, по него почувствах като асцендент на рак, импулсивност, желание да правиш нещата бързо, така че трябва да знаеш как да канализираш марсианската си енергия. Става ли? Сега обаче той е в Лион, така че е също така, това, което исках да кажа, така че Венера влиза в Козирог на 11, Венера в 7 дом, така че Венера, която е планета на взаимоотношенията, която е планета на любовта, която е планета на парите, която е планета на изобилието, планета на добрата карма, която влиза в къща. Така че тук можем да говорим за нови подписи, нови договори, нови клиенти, ако сте предприемач. Финансовата стабилност, която се налага, т.е. финансите започват, тя започва да се търкаля, защото все още сме в земен знак добре. Може да са нови асоциации, нови партньорства, може да е намиране на любов в 7 дом, може да е планиране на брак или желание за брак, може да започне да мислим с човека, с когото сме, как мога да го кажа, да създадем семейство, да създадем нови взаимоотношения. Тя може да бъде и открито, добре да бъде силно отворена към другите повече от обикновено, защото тя е в 7 дом, в знака на Козирог. Може също така да бъде, обичаме да прекарваме моменти, в които се чувстваме сигурни с другите, защото знакът Козирог е знак, който е стабилен, т.е. че е един от най-силните земни знаци, той търси стабилност. А в 7 дом, именно с Венеция, можем да търсим стабилност в отношенията си, каквито и да са те, професионални, лични, приятелски, семейни, романтични и така нататък. Сатурн се завръща веднага след ретроградния си период в 9 дом по същото време, когато имаме пълнолуние в 11 дом Рак. Така че Сатурн би казал, че в 9 това могат да бъдат неща, които са освободени от умствена гледна точка. Може да има въпроси или вярвания, това е което търся, вярвания, че ще имаме този блок, които ни карат да вървим напред.
И тогава с Сатурн директно в допълнение Нептун все още е там, все още е в Риби, Нептун все още е там. Сатурн може да го направи за Рак, защото е в деветката, така че може да има закъснения, анулирания, статии, които не са добри, статии. Сатурн е този, който се забавя, защото той е в 9, но също е пред 3, нали? И така, какво е 3? Това е допълнителното пътуване, наемането, забавянето на найма в чужбина за мен. Пълнолуние е много важно, защото е в Телец, в 11-ти дом, социална къща свързана с финансите, също и с финансовите печалби, и пълнолуние в съвпад с Уран, вече от едно. Така че изведнъж нещата могат да свършат, човек може да се освободи от нещата и двете планети са в съвпад с звездата Алгол, която е Горгона Медуза, тази, която всъщност стои, тази, която спира, която блокира нещата. Така че може да има, тъй като сме в пълнолуние, така че момент на кулминация в лунния цикъл, това е освобождение. Освобождение от нещо, което внезапно ни блокира. Може да е шокиращо, може да дойде внезапно така, без да го очакваме, но ще ни освободи, ще ни позволи да се освободим от нещо. Така че е или няколко дни преди, или няколко дни след това, така че е 15 ноември пълнолунието, или през следващите 6 месеца, защото лунният цикъл продължава 6 месеца. Така че също така погледнете раковите заболявания, какво въведохте през май. Върнете се към календара си през май, погледнете добре къде бяхте, какво се случи, какво направихте, защото това са нещата, които достигат кулминацията си и във връзка с тези неща трябва да се освободим от нещо, което ни блокира, нали? Останалите, разбира се, ще бъдат разгледани в бюлетина, за който ви каня да се абонирате, който е точно по-долу в линка. Също така ви каня да се регистрирате за конференцията Propel Your Business. Независимо дали гледате това на живо преди или след U8, няма значение, ще получите повторението, но не забравяйте да се регистрирате за тази конференция. Последния беше монументален. Тя беше просто страхотна. Тя беше на 5 стъпала, за да промени реалността. Говорихме за идентичност. Така че помислете дали да заемете мястото си. Плутон, рак на Плутон. Плутон влиза веднъж за винаги през следващите 20 години в нашия 8-ми дом, в Лебед на гърба. Когато той се появи, затова се приближавам, можете да го усетите силно. От друга страна, ви каня да гледате моето видео Плутон на гърба 2024-2044 за 12-те астрологични лебеда. Говоря от много дълго време за всеки знак през следващите 20 години. Сега просто ще ви кажа, че може да има внезапни трансформации на ниво споделени ресурси. Това може да бъде направо много положително, защото вече е преминало във всеки случай според вашето състояние на ума и финансова гледна точка. Но знайте, че през следващите 20 години Плутон ще трансформира всичко това. Той ще трансформира отношението към парите, ще трансформира отношението към дълговете, отношението към наследството, ще трансформира отношението към духовното, към дълбокото, към божественото, към медиумизма, към окултизма, към езотериката, към всичко останало. Ще дойдат хора, раци, които не се интересуват от тези области, които току-що споменах, ще проявят интерес към тях след 20 години. Сигурна съм, че бих искала да ме наблюдават ракови заболявания днес или да гледат това видео по-късно, не знам, или друго видео, които да ми кажат, че е вярно, че 20 години по-късно се интересувам от духовност, цистизъм, езотерика, астрология и така, това са темите, но ако не, концертите ви каня да отидете и да гледате видеоклипа ми Плутон на гърба 2024-2044 за 12 астрологични знака. Тук в детайлите отивам за този пасаж, как мога да кажа, този транзит, съжалявам за Плутон на гърба.
Лъвове, ако сте слънцев лъв, луна в лъв, асцендент в лъв, тази част от видеото е за вас, аз съм слънцев лъв. Така че фокусът е поставен, вече трябва да наблюдавате, защото това, което се случва между днешния ден, когато ме чуете, между 2 ноември в реалния живот и 26 ноември, е ретроградната зона, сивата зона, така че всичко, което ще се прояви, така че погледнете лъвовете, но особено в пети дом, това може да бъде свързано с вашата креативност, може да е свързано с вашето вдъхновение, вашите проекти, може да е свързано с вашите деца, може да е свързано с факта, че искате да имате деца, може да е свързано с вашето. Защото четвърти дом, пети дом, съжалявам, е дом на сърцето, това е дом на сърцето и също така е дом на любовта от пръв поглед. Така че той може да мисли и за това. Децата, казах аз, ето го, творчеството, проектите, всичко това казах в пети дом. След това имаме Марс, който е в Лион, във вашата страна, в нашата страна. Аз съм усамотен в Лион, както казах. Така че от 4 ноември ще остане до края на декември, ако не се лъжа по памет, но преди всичко ще започне да се понижава от 7 декември. Така че ще говоря за ретроградността през декември, но сега, докато е директно от 4 ноември до 7 декември в Лъва, е време да внимавате да не бъдете импулсивни. От друга страна има енергия, физическа инерция, която ни казва: давайте, действайте за лъвовете. Давай, всъщност го направи. И направете за себе си. Той е в първа къща. И така, това, което ще направим там, и физическата инерция, която ще трябва да направим, всичко, което ще искаме да направим, ще го вложим за себе си. Ще го направим за нас, защото ни кара да правим неща за нашето благополучие, за нас, за нашия начин на живот в първи дом. След това той ще понижи рейтинга, така че това ще е моментът, ще говорим за това през декември, за декемврийското живо, но ще бъде момента да се запитаме и да видим какво искам да направя за себе си и как искам да го направя. След това Венера влиза в Козирог на 11, така че Венера в 6-ти дом може да донесе някои финансови въпроси. С каква цел? Защото 6-ти дом е свързан с ежедневната работа, всъщност ежедневните задачи. Венера е планета на парите, не само на взаимоотношенията, на любовта също, на благополучието, на кармата, на добрата карма също. Но всъщност 6-ти дом, тъй като е свързан с ежедневните задачи, които вършим на работа, а Венера е свързана с парите, това означава, че ежедневните задачи, които вършим на работа, могат да бъдат възнаградени финансово или могат да бъдат възнаградени и в нашите взаимоотношения. С други думи, можем, например, да имаме отношения с нашите колеги, които стават по-плавни, разбираме се по-добре с колегите си, защото 6-тия дом ни говори за колеги. Венера в 6 може да бъде и искам да сложа пари, да инвестирам пари в здравето си. Искам да инвестирам пари в фитнес зала, например, или искам да инвестирам пари в грижата за домашните си любимци, или искам да инвестирам пари в домашния любимец, или искам да преразгледам връзката си с здравето, с моите. Ето го, всичко това се поставя на светлината, докато Венера е в Козирог за няколко седмици, да кажем 3 седмици или повече, малко повече понякога. Сатурн се завръща веднага след ретроградния си период в дом И8 Лион. Така че там можем да имаме отблокиране, защото когато Сатурн е ретрограден, нещата се забавят. Така, например, в къщата И8 може да бъде, ако сте чакали наследство, искали сте да уредите дългове или сте чакали пари от някой друг, може да блокира и сега се отключва. Това е директна възвръщаемост, така че има пробив, който се случва на това ниво. Можете да получите споделените ресурси, наследствата, уреждането на дългове, които сте искали да направите, можете да ги получите и можете да имате плавност в това. И в същото време на 15 имаме пълнолуние, което е много важно за нас, защото се случва директно в най-високата ни точка, 10-ти дом, в знака Телец, който е фиксиран знак, 10-ти дом, който представлява нашите амбиции.
И тъй като преди всичко Луната е в съвпад с Уран, така че има внезапна промяна във всички области, които ще видим след няколко секунди по отношение на 10-ти дом. И също така означава освобождаване от нещо, което ни блокира, защото двете планети по време на пълнолуние ще бъдат в съвпад с звездата Алгол, която е звездата на медузата Горгона, тази, която всъщност ни блокира в живота ни. Така че пълнолунието е освобождение, ние ще се освободим от нещо лъвско, което ни блокира в реализацията на професионалните ни амбиции, а също и в реализацията ни във връзките с обществеността, в нашите постижения, в нашите проекти всъщност. Може дори да има, ако, например, е имало блокажи на ниво власти, на ниво баща, отношенията с бащата, тя е деблокирана. Така че ще има освобождение, което ще бъде направено по този въпрос. Бъдете внимателни, казвам ви това, защото Алгол е вярно, че най-тъмната звезда всъщност на разрушението, която ни говори за унищожаване на края на нещо. Пълнолунието ни говори за края на нещо, но всъщност това, което е важно да знаем е, защото това, което се случва в живота ни, никога не е за наша вреда, винаги е за наше добро. Винаги е повече. С Вселената е още. Не съществува месец. Става ли? Така че просто не се съпротивлявайте. Това, което може да затрудни това пълнолуние, е съпротивата. Става ли? И последното нещо за лъвовете, съжалявам, на което ще говоря, е най-накрая преминаването на Плутон на гърба. След 15 години, 2008-2024 година на Плутон в Козирог, сега ще имаме Плутон на гърба през следващите 20 години, 2024-2044. Между другото, Lions е моментът, в който исках да говоря с вас за моето шоу на живо, което направих. Направих специално на живо за предприемачи и това ще се случи. Не го направих, ще го направя на 8 ноември. Можете да се регистрирате и ще получите повторението. Това е шоу на живо, наречено Propal Stone Business. Имате цялата информация в описанието тук. Безплатно е, нали? Тя е отворена за всички хора, които искат да преминат на друго ниво на предприемачество, да се впуснат в предприемачество, да се обърнат към него. Това на живо ще ви бъде предложено. И също така, това, което исках да ви кажа е, че можете да се абонирате за моя бюлетин Лион. И така, едно последно нещо, Плутон на гърба за нас лионците е в 7-ми дом. 20 години от Плутона в 7-ми дом. Аз съм асцендент на рака, така че всъщност като асцендент на рак вече го имах в 7-ми дом, но сега ще го живея като моето слънце в Лион, в 7-ми дом като Лион. Така че дълго време говоря за всеки знак и как следващите 20 години могат да бъдат трансформирани от Плутон. Но сега ще го усетим на 19 ноември, защото ще се върне веднъж завинаги, без никога да се връща отново. Той ще се върне при Козирог след около 250 години, така че имаме време до тогава. Така че ето го, има и партньорства, асоциации, взаимоотношения като цяло, които могат да се трансформират около тази дата, 19 ноември и разбира се през следващите 20 години, но ви каня да отидете и да гледате моето видео за Плутон на гърба 2024-2044 и за двете. – 27 степен на Стрелец трябва да държа от друга страна къща в Козирог. Всъщност винаги гледам цели знаци, Нини. Така че в целите знаци всеки знак е къща. Аз работя с цели знаци, с домификация на цели знаци, а не с мирификация. В резултат на това всяка къща е знак. Тази домификация ми позволява да имам по-голяма точност в интерпретациите на осезаемите проявления по въпроса. Ето защо това, което казвате, е, че ако го погледнете, вашата 9-членна къща е в 27 степен на Стрелец. Това означава, че търсите в Плацидус. Гледам цял знак. След това ще продължим към знака Дева,
Колко време е минало? Заедно сме от 1 час. Супер. И така, Дева. Хайде, ще продължим напред. Знакът Дева. Добре дошли при всички нови хора, които ни наблюдават. Дева, ако сте пияни в Дева, Луна в Дева или Асцендент в Дева, тази част от видеото е за вас. Деви, точно преди утре 8 има на живо, което правя специално безплатно за предприемачи, наречено Propel Stone Business. Така че, ако сте перфекционистка, малка девственица, която обича да усъвършенства бизнеса си, това на живо ще бъде за вас напълно безплатно. Ако ме гледате преди или след 8 ноември, няма значение, винаги можете да кликнете и да гледате повторението, защото ще има повторение на това на живо, ако не можете да го гледате на живо. Става ли? Следователно, Дева, Меркурий влиза в Стрелец. Той влиза в Стрелец още на 2 ноември. Така че за вас, девите, знакът на Стрелец е 4-ти дом, така че защо е важен? Защото от 26 ноември Меркурий ще бъде ретрограден, така че ще остане в знака на Стрелец за дълго време. В 4-ти дом това са отражения, пратеникът на Бог Меркурий ще ви донесе размисли и яснота за вашето семейство, вашия дом, вашите родители, вашите деца, вашите предци, вашата емоционална интелигентност, вашето емоционално съзнание, вашата емоционална стабилност. Искате ли да се преместите, да смените къщата си, да си купите друга къща, да създадете друг дом, да създадете дом, всичко това ще бъде поставено под светлината на вашата глава, на вашия ум, защото Меркурий представлява духа. Така че ще се включи това в главата ви. От вас зависи да видите и да се възползвате от този ретрограден Меркурий, за да можете да имате яснота и след това да действате плавно и ясно. Понижението трябваше да приключи. Марс се завърна в Лион на 4-ти и ще остане за кратко до края на декември. Нямам обяснение, нямам логически аргумент. Така че се наслаждавайте, насладете се на девите, вместо да давате, търсете логика във всичко, използвайте мощната си интуиция, която ще ви насочи да предприемете действия. И преди всичко, от 7 декември ще говорим за това повече през декември, Меркурий, Марс, ще бъде ретрограден, ще започне да се ретроградира на 7 декември. В края на декември ще влезе в Рак, ще остане в Рак до април, така че имаме време. Сега се възползвайте от тази инерция до 7 декември, съжалявам, за да правите интуитивно подравнени действия, така че слушайте физическото си тяло, отделете време и за това. Всъщност, интуитивният импулс ще дойде в моментите на оттегляне, в моментите, когато сте сами, защото водната къща е къща на самота, а Марс е действието. Това означава, че уединението ще донесе интуитивни канали, които ще ви позволят да продължите напред. Ето, вау, харесва ми как структурирах това изречение. След това Венера влиза в Козирог на 11-ти, след няколко дни за вас, девите, той вече ще бъде в Тригон с вас, така че е първокласен, това е добра новина и е в 5-ти дом. Така че творчеството, то започва да присъства все повече и повече. Проекти, искате да се впуснете в проекти, романтични срещи, любов от пръв поглед, направо възможна с планетата на любовта в къщата на сърцето, 5-ти дом, точно това е всичко. Искайки да имам деца, как да кажа, и зачеването на децата, защо не е по това време, можете да бъдете възнаградени и за проекти. Ако имаме проекти, които вече са стартирани в 5-ти дом с Венера, която ни говори за финансово изобилие, определено е възможно. Ето го, силно вдъхновение, силна креативност, инерция за правене, за създаване на неща могат да присъстват, докато Венера е там от 11-ти, ще кажем, няколко седмици до малко преди средата на декември. След това имаме Сатурн, който се връща направо във вашата къща, 7-те левиета, така че това е страхотно, защото може да има блокажи на ниво взаимоотношения, на ниво партньорства, на ниво договори, на ниво асоциации, блокажи, когато казвам забавяне всъщност.
Сега, това, което е важно за вас, девите от 2023-2026 година, е да създадете стабилни връзки в дългосрочен план. Всъщност, нали? След това имаме същия ден, 15-ти, същия ден, в който Сатурн се завръща директно, имаме пълнолуние. Това е и пълнолунието в съвпад с Уран, съвпадащо с двете планети с звездата Алгол, която представлява горгоната Медуза. В вашия нов дом се случва промяна на парадигмата на 10 000%. За мен, девите, освен от вашия тригон, всичко е наред, ще се освободите от едно-две вярвания, няколко вярвания, парадигма всъщност, в която живеете, която ви е блокирала в живота ви досега. Алгол, медузата Горгона, тя блокира. Какво прави медузата Горгона? Когато погледне някого в очите, той се превръща в камък, всъщност е блокиран. Така че това е, което прави у дома. И това е, което това пълнолуние в съвпад с Уран, пълнолуние, това е краят на цикъла, нека не забравяме. Така че е време да освободим нещата. Ще се освободите от парадигмата, вярата, умственото поведение, което ви блокира в живота ви. И за вашия тригон това означава, че това е подкрепа, която ще получите от това пълнолуние. Става ли? Така че погледнете добре какво сте въвели през май 2024 година, защото тогава имахме новолуние в Телец и може да бъде и с пълнолуние, кулминация на пътуване, например краят на пътуване, може да бъде вътрешно или външно пътуване, имайте предвид. Това може да бъде и краят на но определено има нещо, което се променя на нивото на вашия ум, на нивото на вашия дух, на нивото на връзката ви с вашия висш аз. Може би има блокажи, които ви пречат да чуете по-висшия си глас. И така, във вашия шести дом, Плутон, вече исках да ви кажа точно преди това, че имате специално видео, което направих за Плутонен Версо 2024-2044 за 12-те астрологични знака. Тук казвам много неща, говоря много време за всеки знак. Така че можете да отидете там, но сега, тъй като се завръща на 19 ноември, влиза веднъж за винаги през следващите 20 години на гърба, там можете да го почувствате. Така че може да имате внезапно желание да промените навика си, може да имате желание да трансформирате своя... Здравето ви ще се промени през следващите 20 години, т.е. ще бъдете... Но гледайте видеото и най-вече, ако отново сте перфекционистки малки девственици, помислете дали да не се регистрирате за живо, което ще направя утре по работа. Най-накрая задвижете бизнеса си. Съжалявам, бизнесът ви движи, щях да кажа, задвижете бизнеса си, а също и бюлетина, за да имате всички. Благодаря ви, девственици, целувам ви и ви пожелавам добър месец ноември. Везни, ако сте Слънцето във Везни, Луната във Везни или възходящото във Везни, тази част от видеото е за вас. Изпивам малко вода и пускаме Везните. Така че Везните за вас ще започнем още с да, има живо, което правя утре 8, но дали гледате този YouTube на живо преди 8 или след 8, няма значение. Винаги можете да се регистрирате за специалния предприемачески на живо, който задвижва вашия бизнес. И също така помислете за Везните, за да се абонирате за моя бюлетин, защото в бюлетина говоря за астрологични събития и не само, говоря за човешки дизайн, говоря за много неща, лично споделяне, личностно развитие, подаръци, много неща, които се случват. И така, Везни Меркурий в Стрелец от 2 ноември във вашия трети дом. Защо е важно? Защото Меркурий ще бъде ретрограден от 26 ноември, така че той е в своята сенчеста зона, така че вече можете да наблюдавате какво се случва в живота ви, във вашия живот.
И какво е трети дом? Това е себеизразяване, това е маркетинг, това е брандиране, това е връзката с братя и сестри, това е връзката с хората, с които излизаме най-често. Това са пътувания на къси разстояния или краткосрочни пътувания. Всичко това е трети дом. Така че всичко това ще бъде поставено под въпрос, най-накрая поставено под въпрос, върнато да се замисли, за да бъде видяно от вас по време на ретроградния Меркурий от 26 ноември до 15 декември. След това Марс в Лион. Марс навлезе в Лион на 4 ноември и ще понижи рейтинга си от 7 декември, но ще говоря за това наживо през декември. Но там всъщност е във вашата къща 11 звездните. Така че възползвайте се от инерцията на Марс директно в Лион за сега до 7. Той ще остане директен във вашия 11 дом. Възползвайте се от възможността да започнете проекти с други хора, да се видите с приятелите си, да прекарате време с приятелите си, да бъдете част от него, да стартирате себе си и да ходите в общности, в проекти с други хора. Това могат да бъдат и хуманитарни проекти. Това може да бъде и настройване на нещата във вашите социални мрежи, присъствие в социалните мрежи или работа в мрежа, срещи с хора, ходене на срещи с предприемачи и подобни неща. След това имаме Венера, която влиза в Козирог от 11. Венера влиза в Козирог, който е вашия 4 дом, така че Венера идва за да ви донесе сладост във вашия дом, във връзката с родителите ви, във връзката с любимата ви, във връзката с децата ви, във връзката с децата ви, във връзката с децата ви, във връзката. Така че Венера ще дойде на това. Венера също може да ви накара да купувате малки неща, най-накрая в 4 дом в Козирог, да ви купи малки неща с стойност за вашия дом. Може да е декорация, може да е картини, може да е нови прибори за хранене, нови чинии, по-красиви, по-лъскави, ново огледало, но нещо подобно, малко блясък в дома ви. След това имаме Сатурн, който се завръща веднага след ретроградния си период. Във вашия 6 дом, тук Везните. Така че в 6 дом може да е и по време на ретроградния период, може да сте се борили малко с здравето си, може би сте се заразили с вируси или сте се разболели, или може би не сте успели да изпълнявате ежедневните си задачи, или не се чувствате непременно продуктивни някъде. Повече лекота, която се установява, или флуидност всъщност, става малко по-течна с тази област, която се връща направо. В дом И8 за вас, девите, всичко Везните, всъщност може да създаде големи освобождения от гледна точка на връзката ви с парите, общите ви финанси, дълговете ви, наследствата ви. Има нещо, което се освобождава. Има психическо освобождение, т.е. 8 дом е дълбоката психика. Това е и всичко, което е свързано с духовността, окултизма, езотериката. Може да има внезапни промени, защото пълнолунието е в съвпад с Уран, така че внезапна промяна, пълнолуние, край на цикъла, така че изведнъж се освобождаваме от нещо и с Алгол, която е звездата на Горгона Медиус, която ни блокира и всъщност ни казва: пари, инвестиции в недвижими имоти. Всичко това всъщност може да бъде деблокирано за вас, Везните, на това, за да наблюдавате няколко дни преди, няколко дни след това. Така че това е за пълнолунието. И последно нещо, помислете за Везните, за да се регистрирате за моя бизнес на живо на Propulse Storm, особено ако да има всички астрологични събития и не толкова много други неща от бюлетина.
Плутон на гърба на 19 за вас, добре за всички, но за вас, везните, това ще се случи във вашия пети дом, така че ще имате 20 години Плутон в пети дом. Вече имахме аперитив, Плутон вече е преминал на гърба, но сега ще бъде там веднъж за винаги, т.е. няма да се върне в Козирог след около 250 години. И така, какво е 4? Това е думата, това е къщата, това са родителите, това са предците, това е любимият ма, скъпият, децата, накратко, всичко това. Така че има много от това, но тук ви каня да отидете и да гледате видеото ми за Плутон на гърба 2024-2044 година за 12-те знака, защото е специално посветено на това и вече е налично добре и можете да отидете да го гледате за 12-те знака. И аз казвам много неща, говоря дълго време за всеки знак, но там можете да го почувствате около 19 няколко дни, дори бих казал седмици след това, няколко дни, седмици преди това, можем да почувстваме, защото Плутон е бавна планета, така че можем да почувстваме, защото Плутон е бавна планета, така че можем да почувстваме, така че там фокусирайте се върху децата, може би някои хора ще искат да имат деца или трансформация в отношенията с вашите деца също е възможна в този момент. Трансформацията на вашите проекти и вашата креативност може да се промени. Тоест, ако идва от едно място, може да дойде от друго сега, или вашата муза може да бъде нещо друго, или вашата страст може да се промени, вашата посока на това, което ви вълнува в живота ви, също може да се промени. Толкова за везните. Скорпиони, ако сте Слънце в Скорпион, Луна в Скорпион или Асцендент в Скорпион, тази част от видеото е за вас. И така, Скорпиони, първо утре, 8 ноември, правя специално бизнес предприемачество на живо, наречено Propulse Tone Business, дори ако ме гледате след 8 ми. Разбира се. Така че помислете за заемане на вашето място и също така помислете за абониране за моя бюлетин на Скорпионите, за да получавате всички астрологични събития и много други подаръци и неща, които споделям в моя бюлетин, които се опитвам да направя по-богати и все по-редовни. И така, Скорпионите, ето го, Меркурий в Стрелец във вашия втори дом от 2 ноември и той ще остане там за дълго време, защото ще бъде ретрограден, така че сега е подходящият момент Скорпионите да преразгледат как искат да печелят пари, как използват своите Всичко това ще бъде поставено под въпрос, особено по време на понижаването от 26 ноември до 15 декември. Там през този период, когато ме погледнете от 2 до 26 ноември, преди понижението, ние сме точно в сивата зона, в сенчестата зона на ретроградността, така че гледайте, всичко, което се случва там, ще бъде поставено под въпрос по време на ретроградността. Второ нещо, Марс навлезе в Лион на 4 ноември, страхотно за вас, Скорпионите, в 10-тия ви дом е квадрат, но е най-високото дъно, така че физическият импулс да искате да постигнете неща, свързани с вашия социален статус, свързани с вашите професионални амбиции, свързани с... Възползвайте се от това, Марс ще започне да се ретроградира и през декември. Това ще бъде темата на месец декември, където ще говоря за това в декемврийското видео, но се възползвайте от това в физиката, за да положите физически усилия, да поставите физически действия по-скоро върху всичко, което върви. След това имаме Венера в Козирог на 11, така че Венера влиза във вашия трети дом. Страхотно, защото там трети дом е социален дом. Венера, връзка, любов, пари, изобилие, добра карма, Козирог, стабилност. Така че е време да създадете стабилност с хората около вас във вашите взаимоотношения. Можете, например, да пътувате на къси разстояния за кратко време. Можете също така да имате, как да го кажа, хора около вас, които могат да ви възнаградят за нещо финансово, защото Венера представлява финансите. Но не само това. Това може да бъде награда с думи, защото трети дом също е дом на комуникация. Така че думи на любов, думи на подкрепа. Всичко това може да дойде от всеки.
Отношенията с братята и сестрите ви могат да бъдат по-плавни, просто по-обърнати към любовта. След това Сатурн се завръща директно на 15 по същото време като пълнолунието. Така че Сатурн се връща директно във вашия пети дом, е Скорпиона. Така че това е прилив на креативност, който се освобождава. След това пълнолуние в Телец, във вашия седеми дом, точно пред вашия дом, в съвпад с Уран, в съвпад с звездата Алгол, която представлява медузата Горгона, която блокира. За мен има откровени освобождения на нивото на вашите взаимоотношения, каквито и да са връзките, професионални, лични, каквото и да е в наистина може да има внезапни освобождавания. С Алгол, звездата на медуза Горгона, това е нещо, което блокира вашия кърмичен живот. Може да е нещо, което е блокирано от дълго време. С Уран, бум, промяната е внезапна. С Full Moon знаем, че това е освобождаване на нещо. Освобождаваме се, защото това е краят на цикъла, това е кулминационна точка. Трябва да освободим нещо, така че да има и да наблюдава. И последно нещо е Скорпионът е Плутон. Плутон, който влиза на гърба най-накрая за следващите 20 години, без да се връща в Козирог за около 250 години. Затова направих специално видео за Плутон на гърба за следващите 20 години за 12-те астрологични знака, което вече е достъпно в канала ми. Отидете там, защото е въоръжено с ценности, въоръжено с информация за всеки астрологичен знак. Отидете и го погледнете. Скорпионът, там ще го почувствате около 19 няколко дни, седмици, дори преди няколко дни, седмици след това, можете да го почувствате силно. Така че може да има внезапни промени във вашето семейство, във вашия дом, в живота на вашите деца, вашите родители, в отношенията с вашите предци. Емоционалната ви стабилност може да се разклати малко. Вашето емоционално съзнание е съвсем просто. Така че, вижте, наблюдавайте какво се случва и най-вече отидете да гледате видеото за Плутон, защото е пълно със стойности и говоря за него, мисля, че са повече от 2 часа, откакто говоря за това. Добре, здравейте на всички нови хора, които ме гледат. Включете ме в чата, моля, кой е вашият асцендент, лунен знак, слънчев знак и погледнете тези 3 знака, за да получите пълна картина на това, което ви е от полза. Ще продължа след няколко секунди с Стрелец. Така че Стрелец, ако сте слънцето в Стрелец, а гитарен танц или безразвълнуван танц, тази част от видеото е за вас. И така, Стрелец, първото нещо, утре, 8 ноември, правя специален предприемач на живо. Така че, ако сте предприемач или искате да се върнете в предприемачеството, вече сте, но блокирате ниво, искате да имате повече резултати, регистрирайте се за това на живо, дори ако гледате това видео след 8, защото ще имате достъп до повторението. Добре? И също така, и на всичкото отгоре давам много подаръци, давам много информация в областта на човешкия дизайн, в личностното развитие и накрая. Всичко, което правя, е в моя бюлетин, защото в това предаване на живо не мога да го направя, не мога да говоря за всички астрологични събития, би било твърде много информация, но тук имаме Стрелец, имаме Меркурий, който е във вашия дом. Меркурий, който е във вашия дом и който също е във вашия дом от 2 ноември и който ще бъде ретрограден във вас от 26 ноември до 15 декември. Така че ще има около 2 месеца, за да останете Меркурий във вашия Стрелец. Така че е време да преразгледате живота си, да преразгледате начина си на живот, да преразгледате какви са вашите ценности, какво е вашето изразяване на себе си, какви са вашите взаимоотношения, какъв е животът, който живеете, отговаря ли на вашата вътрешна истина, каква е истината, че вие просто вече първо. И това особено от 26 ноември до 15 декември, когато ще се понижи. След това имаме Марс, който се завърна в Лион на 4 ноември. Да, точно в Лион, който вече е в Триненаво и който е особено във вашия 9-ти дом Стрелец.
Марс в Лион ви казва да се впуснете в обучение, да се впуснете в преживявания, в ретрити, да отидете в чужбина, да стартирате дългосрочни проекти на дълги разстояния, да започнете конкретни действия за промяна на парадигмата, да сте наясно кои сте, какво сте. Бъдете внимателни, защото Марс ще започне да ретроградира на 7 декември, така че тук също сме в наблюдение на това, което трябва да преразгледаме по отношение на действията до 7 декември. Така че възползвайте се от Марс директ отново, за да наблюдавате, за да влезете в инерцията, защото след като Марс стане ретрограден, ще трябва да прегледате действията си, т.е. да коригирате. Но ретроградността на Марс ще бъде във видеото през декември. Това ще бъде една от темите, за които ще говорим, за която ще говоря през декември. Венера в Козирог от 11, така че Венера в Козирог във вашия втори дом е право възможен приток. Ако сте в съответствие с начина, по който печелите пари, можете да имате голям приток на пари, можете да имате голям късмет, така че играйте лотото, разбира се, разумно. Т.е. ако имате 2 евро и това са последните ви 2 евро, не ги влагайте. Имайте предвид, че това, което току-що казах, е много важно, защото ако вярвате, че трябва да се приведете в съответствие с числата на Вселената, няма да работи, но ако вярвате, че Вселената ще се изравни с числата, които сте вложили, тогава вие сте създател, вие сте в творческото си съзнание, така че се възползвайте от това. Сега е добър момент, наистина ви казвам, Стрелец, това е добро време за генериране на доходи, доходите да се разделят на 2 в допълнение към Козирог, така че е стабилно. Виждате ли, все още има финансова стабилност и това ще зависи от това дали ще запазите ценностите си в професионалната си среда. Тоест, работата ви уважава ли личните ви ценности в работата ви? Въпросът, който трябва да си зададем е дали Венера е видима, тя е в инерция на напредване, така че идва, възнаграждава, оставя това, така че е страхотно. След това имаме Сатурн, който се завръща директно на 15, след няколко месеца ретроградност ще имаме Сатурн, който се връща директно във вашия 4-ти дом. Така че може би там сте имали забавяне по отношение на работата си, ако сте работили от дома, или ако сте купували къща от гледна точка на документи, тя се е забавяла, или ако сте продавали къща по отношение на документи, тя се е забавяла, или ако сте продавали къща по отношение на вестници, тя се е забавяла, или винаги трябва да отделяте време с Сатурн, разбира се, но все още има нещо по-леко, което започва да се установява във всичко, което току-що казах за 4-ти дом за вас, Стрелец. След това, разбира се, пълнолуние в Телец в същия ден, пълнолуние в Телец на 15 в съвпад с Уран. Това пълнолуние и двете планети са в съвпад с звездата Алгол, която е звездата на сянката, разрушението, края, смъртта, освобождението, звездата на така че при пълнолуние наистина можем да очакваме освобождаване. В 6-ти дом за вас и в съвпад с Уран в допълнение, това е внезапно освобождаване, може да са вредни навици, може да е поведение, което е вредно за вас и вашето здраве. Това могат да бъдат и отношенията с вашите колеги, които спират или се променят, които са напълно трансформирани, но може да дойде внезапно и за мен това е пълно освобождение. Тъй като медузата Горгона, тя блокира, когато види човек с очите си, така че мисля, че в пълнолуние това е момент на освобождение. Уран, внезапна промяна от изненада, така че за мен става дума за запушване, което внезапно се освобождава. И последното нещо биковете, последното нещо стрелецът, това е Плутон. Плутон, който най-накрая на 19 ноември ще влезе в лебеда на Версо, след 15 години в лебедя на Козирог, приключи.
И през следващите 250 години, но той вече няма да влезе в Козирог и ще остане в Водолея 20 години. Направих специален Плутон в Водолей на живо за 12-те астрологични лебеди от 2024 до 2044 го. Той вече е достъпен в канала ми Канториан в YouTube. Отидете и го гледайте, ще имате цялата информация. Там можете да го почувствате така или иначе. Когато той влезе, той ще бъде във вашия трети дом. Така че обърнете внимание на отношенията си с близки хора, с съседите си. Там може да има трансформации, особено около тази дата, 19-ти, няколко дни, седмици преди, няколко дни, седмици след това. Връзката с вашите брати и сестри, връзката накрая, пазете се от краткосрочни пътувания, бъдете фокусирани, концентрирайте се, когато шофирате и така нататък. Но преди всичко, отидете да гледате видеоклипа Плутон 2024-2044, Плутон на гърба за 12-те знака. Тя е много пълна и пълна с ценности. И също така, преди да приключим, стрелци, помислете дали да не се регистрирате за Propel Your Business на живо, ако сте в предприемаческия свят, където искате да започнете, където искате да имате повече резултати, и не забравяйте да се абонирате за моя бюлетин, за да получавате всички други астрологични събития. И благодарим ви, Козирози. Ако сте Слънце в Козирог, Луна в Козирог, Птица в Козирог, тази част от видеото е за вас. Козирози, Меркурий влезе в Стрелец на 2 ноември и това е вашият 12-ти дом. Важното е, че Меркурий ще бъде ретрограден в Лебеда на Стрелец от 26 ноември до 15 декември. Това означава, че той ще остане в Лебеда Стрелец за около 2 месеца. Така че във вашата сладка къща момент да прегледате връзката си с интуицията си, с духовните си водачи, с враговете си, ако имате такива, да прегледате комуникацията си, да прегледате как общувате вътре в себе си, какво си казвате, какви са мислите ви, какви са думите. Връзката ви с страховете, от какво се страхувате психически, кои са страховете, които ви спират, които ви блокират. Сега е точният момент, защото Стрелеца го прави, иска истината, иска приключения. Така че, Меркел, ние ще се върнем назад в това за вас, във вашия 12-ти дом, Козирозите. Така че, вижте какво блокира факта на отиване към приключения, към неизвестното, към невидимото. Това е всичко. Второ нещо, Марс, който навлезе в Лион на 4 ноември, ще бъде във вашия 8-ми дом, за вас, Козирози, така че е подходящият момент да поставите неща, действия, свързани с неща, които могат да ви донесат пари. Така че това може да бъде инвестиция в недвижими имоти, може да е инвестиция, създаване на нови проекти, ако сте предприемач, стартиране на оферти, може да са и наследства, които идват, дългове, които стават безплатни. Решавате, например, да уредите нещо веднага. Възползвайте се от този момент. Марс също ще бъде ретрограден в Лъв и Рак, но ще започне ретрограден в Лъв от 7 декември, така че през декември ще говорим за ретроградност. Но сега все още сте в физическа инерция напред. Какво? Марс се движи напред, Марс е директен, така че се възползвайте от него, за да можете да създадете финансово изобилие, финансова стабилност. С Лъв в допълнение можем да блеснем точно за това, да се възползваме от този Марс в Лион, за да блеснем и да създадем финансова стабилност. И разбира се, ако финансовото ви управление не е добро до днес, време е да го прегледате, особено когато Марс ще започне да се наблюдава, но Венера ще влезе в Козирог на 11, така че Венера ще влезе в Козирог в първия ви дом, разбира се, така че там можете да се почувствате по-привлекателни, по-красиви, може да искате да се погрижите за себе си, да се поглезите, да се погрижите за тялото си. Може да искате да правите повече, колкото повече вие, особено за жените, повече грим или повече, за да почистите лицето си, или мъжете също. Особено грим говоря за жени, но почистването на лицето и всичко останало говоря и за мъжете. Аз съм човек, който наистина се грижи за лицето си, така че с Венера в Козирог и Козирог можете да видите това. Можете да имате тази представа: искам да се грижа за себе си, искам да се поглезя, аз съм красива, привлекателна. След това имаме Сатурн, който се завръща директно на 15 след няколко месеца ретроградности, така че Сатурн е във вашия трети дом, така че можем да имаме, ако имате проблеми, например, с маркетинга, с брандирането, с изразяването на себе си, на това е правилната дума. След това пълнолуние в същия ден, 15, така че на 15 имаме пълнолуние в Телец. Пълнолунието ще бъде в съвпад с Уран
И двете планети, Луната и Уран, ще бъдат в съвпад с Алгол, който е звездата на разрушението, на края, на освобождението, смърт, прераждане, краят на нещо и горгоната Медуза в митологията. Така че какво прави горгоната Медуза? Тя блокира хората, когато ги гледа в очите, така че там, тъй като е пълнолуние, момент на освобождение, може да има освобождения, които се случват, и това може да бъде голямо освобождение с всички тези области, защото с Алгол може да бъде кармично, нали? Ето го. И Козирози, няма повече време, точно преди да помислите за Козирозите, за които да се запишат. Това ще бъде специален предприемач. Независимо дали вече сте предприемач, искате да започнете собствен бизнес, искате да надхвърлите едно ниво, да имате повече резултати, това на живо е за вас, той е напълно безплатен. Връзката е малко по-долу. И второ нещо за Козирог, абонирайте се за моя бюлетин, за да имате достъп до всички астрологични събития, за които не мога да говоря тук на живо. Това ще бъде директно в бюлетина и много други неща, които също споделям в бюлетина. Аз съм все по-редовен в моя бюлетин, така че се гордея добре. Плутон за теб. Плутон най-накрая ще освободи вашия знак Козирози, най-накрая след 15 години от дома на трансформация. Това, което ви съветвам да направите 6, е да гледате моето видео Плутон на гърба 2024-2044 за 12 астрологични знака, ако все още не сте го гледали, защото тук давам много стойност. Говоря от много, много дълго време за Плутон на гърба за 20 години. Пари и работа, защото там двамата са свързани в къщата си. С това завършваме за знака Козирог. Благодарим ви, Козирози, и ще продължим с знака Водолей. Така че ако сте Слънце във Водолей, Луна във Водолей или Асцендент във Водолей, тази част от видеото е за вас. Водолей, преди всичко, не забравяйте да се регистрирате за моята конференция на живо. Развивайте бизнеса си. Ако сте в света на предприемачеството, искате да влезете в света на предприемачеството или вече сте, но искате повече резултати или нямате резултати. На живо, дори и да гледате това видео след 8 ноември, ще получите повторението. Кликнете върху него, регистрирайте се, резервирайте своето място и се насладете на тази безплатна конференция. И се абонирайте за моя бюлетин Водолей, защото в бюлетина споделям астрологични събития, неща за human design, личностно развитие, подаръци и така нататък. От друга страна, първо Меркурий влезе в Стрелец на 2 ноември и ще остане там за добро време в продължение на 2 месеца, защото ще бъде ретрограден от 26 ноември до 15 декември. Така че ще се понижи в къщата ви 11 гърба. Така че в 11-ти дом това е преглед на вашите проекти, виждане с приятелите ви, вашите взаимоотношения с вашите приятели, преглед на вашите социални мрежи, вашите контакти. Срещате се с хората, с които създавате проекти, дали те са правилните, дали е в съответствие. И когато Меркюр се върне директно, добре е да тръгна направо с него. Преди всичко друго. Второ нещо, Марс. Марс е в южната част на Лион, точно пред вас. Той се върна на 4 ноември, ще остане там до края на декември. Защото ще бъде ретрограден от 7 декември, но ретроградността на Марс ще бъде обект на декември. Но тук исках да говоря с теб все пак, все още е директен Марс в твоя 7 дом.
други хора с този Марс, който е директно във вашия седми дом. Ще говорим за ретроорганизацията през декември. Венера влиза в Козирог на 11 във вашия 12 дом, така че там можете да бъдете възнаградени направо, дори финансово, бих казал, по отношение на вашата интуиция. Тоест, вашата интуиция може да ви донесе изобилие, вашата интуиция може да ви донесе хармония във вашите взаимоотношения, може да ви донесе хармония по отношение на вашите взаимоотношения. Можете също така да имате, как мога да го кажа, напътствие, което ви насочва как да се чувствате повече в връзката, повече в хармония с себе си, в ежедневните си взаимоотношения, в семейните отношения, каквото и да е, във всички връзки всъщност. Всъщност можете да бъдете направо напътствани с това насочени към стабилност. Вашата интуиция може да ви насочи към финансова стабилност и в тази Венера в 12-ти дом, нали? Тъй като Венера все още представлява парите. Нека не забравяме Козирогът на стабилността, 12-ти дом сме ние, нашият интериор, нашата духовност, нашето интуитивно състояние и всичко това. Добре, нашето Сатурн се връща директно на 15-ти, задната част на Сатурн на 15-ти във вашия втори дом. Така че може би сте имали по време на ретроградния период няколко месеца, които току-що са изминали. Може би сте имали малко спирачка, малко беше вау да ви покажа, че навлизате в нов цикъл, но имаше забавяне. Може би също сте преструктурирали и реорганизирали как искам да правя пари. Всъщност през този период става директно на 15-ти, така че в след това в същия ден 15-ти имаме пълнолуние в Телец. Това пълнолуние в Телец е много важно, защото е в съвпад с Венера. Нещо, той е в съвпад с Уран, съжалявам, и също така е в съвпад с звездата Алгол, която е звездата на сянката, звездата на разрушението, на края, на смъртта, на прераждането, звездата на Горгона Медуза, която всъщност блокира звездата на блокажите. А с пълнолунието това е момент на освобождение, това е кулминационен момент. Така че ми говори за внезапно освобождение, което ще получим от блокаж, свързан за вас с всичко, което е в областта на четвърти дом. Така че блокажите, свързани с вашето семейство, вашия дом, покупката на къща, това може да бъде работата по къщата, отношенията с родителите ви, които могат да се променят, освобождението, което се прави, връзката с любимия ти, връзката с децата ти, всичко това може да се промени. Така че нещо, което ще свърши и което ще бъде унищожено, ще донесе освобождение. И последното нещо за задния знак е Плутон. Плутон ще се върне от дома, гърбовете са пряко засегнати през следващите 20 години. Плутон ще бъде от дома, вече няма да сте същите хора изобщо. Всъщност това изречение вече няма да бъдем същите хора, разбира се, е валидно за всички. Но такава дълбока формация, такава дълбока трансформация, за мен ще има два знака, преди всичко, които ще имат това. Това е ракът, защото ракът пада в младежкия дом, особено асцендентите на рака, но дори един в рака или соле в рака. Канал, който можете да отидете и да видите, каня ви, който се нарича Плутон, на гърба 2024-2044 за 12 астрологични знака. Това е специално видео Плутон на гърба. Добре, погледнете отзад, от много дълго време дава много стойности и много вероятности и възможности, които могат да се случат на всеки от знаците през следващите 20 години. Това е, но можете да го почувствате там около 19, така че няколко дни, седмици преди, няколко дни, седмици след това, особено много интензивна трансформация в първия дом, той може да бъде задната част на къщата във всички области. Наистина, първата къща обхваща всички области, можете да се трансформирате в финансовото ниво, нивото на начина на живот, нивото на житейската парадигма, нивото на връзката, нивото на брака, нивото на родителите, нивото на домакинството, нивото на къщата, нивото на дълга, нивото на всичко. Всичко през следващите 20 години сте вие.
До тогава бяха козирозите, сега е у вас. Така че се насладете на този момент на трансформация и най-вече продължете напред добре с него. Не в съпротива, защото с Плутон, ако се съпротивляваме и той ни смаже. Добре, тук завършвам за задния знак и преминавам към последния знак, съжалявам, който е знакът на рибите. Така че, ако сте Слънце в Риби, Луна в Риби, Птица в Риби, тази част от видеото е за вас. Риби, преди да започна, не забравяйте да се регистрирате за моята конференция Propel Your Business, която ще се проведе на 8 ноември и дори да видите това на живо след 8 ноември, регистрирайте се, все пак ще получите повторението директно по имейл. Ако сте предприемач особено, ако искате да се върнете в предприемачеството, ако вече сте в предприемачеството, но нямате резултати или искате да имате повече резултати, тази конференция ще бъде за вас. И второ нещо, Риби, абонирайте се за моя бюлетин, защото в моя бюлетин споделям информация, астрологични събития, за които не мога да говоря на живо, защото ще продължат твърде дълго и също така давам подаръци, говоря за човешки дизайн, най-накрая има, това е моята цел, затова правя това, което правя. И така, Риби, ще започнем с Меркурий в Стрелец, който влезе в Стрелец на 2 ноември, където са рибите. Те са там 2 ноември, така че Меркурий е влязъл в къщата ви 10. Страхотно, най-високата точка на вашата карта Риби и най-вече, че е дори Меркурий за 2 месеца във вашия 10-ти дом, така че е време отново да видим Божия пратеник. Меркурий ви дава яснота, ще ви донесе яснота за професионалните ви амбиции, за връзките ви с обществеността, за професионалната ви съдба, за кариерата ви, за отношенията с властите, хората с авторитет в живота ви, с връзката на баща ви, размисъл върху това, което може да бъде Марс навлезе в Лион на 4 ноември, така че Марс влезе в вашия 6-ти дом. Марс ще даде физически тласък и енергия на действие на навиците, на спорта, може би, на грижата за тялото ви, за ежедневните задачи, за здравето и дори за здравето. За неща, които засягат и вашите домашни любимци, ако имате такива, Марс ще дойде да ви даде енергия, за да им сложите неща. Марс ще се ретроградизира, ще започне да се ретроградира от 7 декември, така че ще говорим за това по време на видеото от месец декември, но знайте, че там можете да се възползвате от тази инерция на Марс в Лион директно, за да поставите нещата на място, действия. Добре, това Венера е в Козирог 11, така че Венера влиза в вашия 11-ти дом, Венера в 11-ти дом в знака на Козирог. За мен това е директно финансова печалба. Рибите са финансова печалба, защото Венера представлява пари 11-ти дом и дом на печалбата, тъй като е вторият от 10-ти, така че не възнаграждава и Козирог неговата финансова стабилност. Това е знакът, който ни говори за пари, които са пряко свързани с парите. Така че, ако има съгласуване на проект, който сте стартирали или който вече присъства или който искате да стартирате, това всъщност може да ви донесе много награди. Така че ви пожелавам и ви моля преди всичко да се възползвате от този период, за да можете да стартирате проекти или да се срещнете с хора, може би от кръга си, от приятели. Ще срещнете хора, които ще ви предложат да направите проект заедно и че този проект ще в Риби, ако сте се чувствали малко разкъсани, малко уморени, малко емоционално нестабилни, малко в наистина не знам какво искам да правя, не знам как да създам стабилност. За мен е малко неясно как да продължа напред. Вашата стабилност, вашия начин на живот, вашите проекти, вашите взаимоотношения. В първа къща всъщност може да бъде всичко.
наистина във всички области може да донесе повече стабилност, повече съгласуваност и да ви накара да положите повече усилия, защото с Сатурн никога не е бързо-бързо. Винаги трябва да отделите време и да положите усилия. В същия ден, 15, има пълнолуние в знака Телец. Много важно това пълнолуние във вашия трети дом, Риби. Защо е много важно? Защото е в съвпад с Уран, планетата на внезапната промяна. Луната и Уран са в съвпад с Алгол, звездата на разрушението, звездата на края, на прераждането, на края на нещо, звездата, която се свързва в митологията с Горгона Медуза, тази, която блокира човека, когато го види. Така че това директно означава, че има блокажи, които трябва да бъдат освободени, които ще бъдат освободени по време на това пълнолуние по внезапен начин, защото е с Уранис. В трети дом това са блокажи, свързани с вашето изразяване на себе си, вашия маркетинг, вашата марка, регистрация за вашия бизнес, вашата компания, конференцията, рибата, вашето изразяване на себе си. Казвам краткосрочно пътуване. Това може да бъде и връзката с вашите братя и сестри, може да бъде връзката с вашите съседи или вашето близко обкръжение. Може да има неща, които са освободени, всъщност блокажи, а може да са и кармични блокажи, т.е. те са там от дълго време. Ето го и едно последно нещо. Плутон най-накрая е в знака на Водолей. От 19 ноември през следващите 20 години ще бъде в знака на Водолей. Риби, направих специално видео за Плутон във Водолей в канала си в YouTube, където говоря дълго време и придавам много стойност на всичките 12 специални знака по темата за Плутон на гърба. Там можете да го почувствате около 19 няколко дни, седмици преди това, няколко дни, седмици след това. Изведнъж в 12 дом може да бъде силна интуиция, духовна трансформация, нещо духовно или промяна, която се случва, която е важна. Щракване, интуиция, напътствие, връзка с починал, такива неща, сънища. Добре, ето го видео, пълно със светлина, течност. Благодаря ви много. Гледам коментарите ви. Всичките ми ъгли на съвпадение са подписани, фиксирани. Обратно асцендент Лион, Луна в Скорпион. Тялото ми е в режим на готовност от септември, докато Плутон ретрограден в Козирог. Много се радвам да видя, че сте тук с мен, да видя, че все още има 33 души. Не забравяйте да харесате видеоклипа. Бихте могли да го споделите, ако смятате, че може да помогне на хората, може да им даде яснота, може да им даде напътствия. Не забравяйте да се абонирате и за моя бюлетин, както и за концерта, който ще се проведе утре. Това е супер страхотен лайв. Последния беше супер мощен. Повече от 100 души бяха там, регистрирани са. Затова направих тези животи. Ще има 5 безплатни на живо по различни теми. Утре говорим за предприемачество, говорим за начин на мислене, говорим за навик, говорим за успех, правене на дейност, която се превръща в успешна дейност, защото е възможна за всеки, нали? Така че пожелавам ви прекрасен месец ноември. Грижи се за себе си, целувам те.